има едно велико меме, руският танк там в Германия, отдолу пише "Освободете ни пак". Това е най-страшното меме на света. Аз не искам руснаците да ни освобождават пак. Искам да си стоят там, където са и ние Аз вярвам в българския народ и вярвам, че можем да се освободим сами. Нашите национални революционери са го вярвали също. Ти какъв си оптимист? Просто, вярваш ли наистина в тези неща? Вярвам естествено, ама ти виж откъде. Добре, Мартине, чакай сега. Понеже ти си редовният песимист. Ти ме познаваш от времето, когато още бях директор на музея в Добрич. Да. Нещата, които аз тогава ти говорих, че искам да направя, ти се смееш и викаш, това няма как да стане, никой няма да ти го позволи. Сега, после ти казах, никой няма да ти позволи да управляваш. Така, добре, хубаво. Виж къде сме ние в момента. Рим не е построен за един ден, нещата няма как да станат бързо. Къде сте възрожденци? Дори ние на сме най-голямата опозиционна сила, разбира се, постоянно. Ние сме най-голямата опозиционна сила, ние сме тези, с които се съобразяват всички, ние сме тези, които направиха своя собствена парламентарна група в Европейския парламент. Ние сме тези, които пишем новата история на България. Вие сте тези, и аз се гордея с това, което заедно с моите съмишленици направихме и продължаваме да правим. И затова ти казвам, че ще управляваме държавата. Защото имаме сърце и душа, а другата страна има инструкции и пари.